Защото аз съм абсолютно убедена, че първата отговорност, която ние като родители имаме, е да налеем ценности в сърцата на децата си, да налеем добродетели в сърцата на децата си и да им дадем същностно упование. Това правят приказките. Те носят същностно упование. Затова създадах този курс, да можете да си пуснете 6 видеа по 2 часа, в които аз говоря за различни аспекти на приказкотерапията. Какво е да разказваш приказка на живо, здраво, игриво дете, което обаче се е притеснило заради нещо в детската градина, в приятелски кръг. Съвсем друго обаче е да разказвате приказка на дете, което има реални проблеми, реална диагноза. Тогава ние трябва да подходим по друг начин. И третото нещо е как да разкажа приказка на дете, което има нужда от вдъхновение. Дете, което е посърнало, чийто пламък е угаснал. И затова тези 6 видеа носят 6 различни подхода. Във всичките те, обаче, основното е, че обръщам фокуса си върху качеството на личността на разказвача. Защото според това, каква личност сте вие, то такова въздействие ще имате върху слушателите си. Независимо дали става въпрос за слушатели на 2 години или на 20 години или на 50 години. Вие ще им въздействате точно така, както носите в сърцето си. И заради това, идеята на това видео е да ви помогне да се опознаете, да видите собствените си механизми, да разберете какво от това е реално ваше и какво можете да освободите. Тоест, този курс е за вас, за тези, които ще го изгледате. След това, вие можете да допринесете и на други хора покрай вас с вашето ново присъствие. Но основното е да ви напомня за вашата сила, за вашата отговорност и за вашето качество на разказвачи.